Сезонът започва с лятното слънцестоене – 21 юни в северното полукълбо и 22 декември в южното. Астрономите обясняват, че Слънцето изглежда като застанало неподвижно – на точка от хоризонта, където залязва и изгрява, преди да продължи в обратна посока. Той е древен символ, един от основните в човешката цивилизация. Източник на живот, обожествяван от всички култури и неговият символ огънят е задължителна част от човешките ритуали. Според метеоролозите, през това лято се очакват температури около нормалните или по-високи. Валежите също ще бъдат в нормата или по-ниски. Лято 2017 ще е подобно на това през миналата година. Най-висока е била температурата през лятото на 2007, когато максималните градуси са достигнали до 40,2 на 26 юни. Минималната температура, измерена на 22 юни през 1949 година, е била 1 градус и 2 десети.